Здравейте на всички! Днес ще снимам видео за изразходвани продукти за месеците септември, октомври 2015 година и да започваме. Изхабила съм една паста за зъби на поморин, избелваща, отвратителна, лоша консистенция, неприятен аромат, никога повече не бих я ползвала. На Аквафреш една мъничка, Fresh and Minty, трицветна, свежа, тя ми хареса. На фона на поморин всичко е добро. Така, от Kaufland едни памучни тампони, Катрин или Катерин, не съм сигурна, уж с екстракт от алоe вера, на които изрично е нарисувано, че са хванати по краищата, което е абсолютна лъжа. Бяха разтворени още когато ги купих и се късаха и разделяха, разлепяха и не бяха приятни. Не, че това е нещо важно, жизнено важно. Един крем за лице с екстракт от бяла гроздена билка. Много приятен, увлажняващ, лек, но за мазна кожа няма да стане. Трябва някъде на сухи участъци да се маже. Ето, щупила съм му и капачката. Но като цяло ми харесва. От Pink с кутията. На Клиник за лице, измиване, ексфолиране, увлажняване. Значи аз съм очарована от това нещо. Гледах го в интернет, 30 и няколко лева, виждат ми се много, но пък си заслужава. Кожата е невероятно гладка и мека и уха е приятно, много ми харесва. Искрено се надявам някога някъде да го видя на промоция, за да си го купя, иначе едва ли. В втората част, която е за ексфолиране, имаше ето тази салфетка, която вонеше на спирт. И си мисля, че всяка една мицеларна вода или почистващ тоник би свършил по-добра работа, защото предполагам, че и то не е ефтино. И хидратиращия гел много ми хареса. Много приятен. Наистина кожата, аз вечерта го ползвах. До сутринта беше и през деня много приятна на допир. И като обобщение 1 и 3 да, 2 в никакъв случай. Кучето се кара на хората, които минават през прозореца. Как не ги е срам да минават точно тук. Така, едни сухи кърпи, които рядко ползвам за нещо козметично, освен да забърша нещо, но си им намирам приложение. Вършат ми работа. 100 броя за левче. Мокри кърпи на Gently Freshly. Много ми харесват. На Fresh Maker. Слаба работа. И на Care Soft, както се вижда, цената си отговаря на качеството. Ниска цена, ниско качество. Много малки, слабо напоени, но вършат някаква работа. Зависи за какво ще ги ползвате. На шалма. Като че ли тази шалма я развалиха с времето, когато я пуснаха. Имам някакъв спомен, че много ми харесваше, но сега и аромата не е кой знае какво и като консистенция имам още една и като бях ги купила 2 за 5 лева, иначе една е за 3, около 3, но като приключа с другата повече не мисля да експериментирам, специално с шампуаните. На TLC и Treasure сменили са опаковката, но като качество на продукта не виждам някаква разлика, не знам има ли или е само опаковката. Но рядко го ползвам, така за разнообразие. Не е кой знае какво. Това е нещо, което сме ползвали за кучето и сме купували от Kaufland и ви го показвам, защото той беше много доволен от него. Преди това му купувахме един доста по-скъп шампуан с шампуан и балсам за гладка козина, който не му понасяше изобщо добре. То си е до кучеде, но исках да ви го споделя. Така, един лъкочистител на Pretty Jenny, не беше лош. Един на Constance Carol Cosmetics лъкочистител, малко по-скъп от обикновения лъкочистител, но пък не прави чудеса. Така че повече не мисля да си правя такива експерименти. Сега съм си купила един 300 мл на Forte, който ще го ползвам 100 години. Така, един ролон с кола маска празен, натурална, само такава ползвам. Моя фаворит на DAF, който въпреки талка и въпреки всичко останало,
не мога да заменя, защото сега съм си купила една синя Рексона, която не ми харесва като аромат. Розовата е пък с прекалено парфюмен, сладникав аромат. Купила съм си една Нивея, тази черно-бялата против петна. И тя не ми харесва и не знам. Така, на Дева, на Рубела, един хидратантен крем, който за ръце, който не ми харесва, защото лепне. Като сложа малко, съхне бързо, кожата си ми е суха. Като сложа много, той не може да изсъхне. В общи линии не го харесвам и никога повече няма да си го купя. Но мисля, че на същата марка съм помирисвала един, който миришеше на шоколад или на какао, на нещо подобно и като аромат ми хареса. Не знам като консистенция как ще е като действие, но като аромат ми хареса, този беше отвратителен. Един бебешки крем на Бочко, който използвам за кожни раздразнения и ми харесва, че е в малка опаковка, защото аз го ползвам рядко и да не ми застоява, да мога да го изхъпя. Редувам Бочко, здраве, бебе и така нататък, но този ми харесва повече, защото е в малка опаковка. Така, един универсален хидратиращ крем без парабени на здраве, с много хубави съставки, много полезен за всякакъв тип кожа, само дето на мен, на моята кожа, която не е чувствителна, ми правеше червени петна. Като попия ги няма, но докато стои върху кожата, просто ги виждах и затова съм го използвала върху тялото и повече няма да си го купя. На All Nature, Метилипа, едно сапунче, аз много ги харесвам. Почти всички техни продукти харесвам. Не харесвам тези с смокинята, мисля. Много неприятен аромат. Един интимен гел на Мил Мил, 500 мл, 3 нещо, супер икономичен. Не ми е правил проблеми. Аромата не е кой знае какво, но за тези пари, това количество съм много доволна. Една тоалетна вода на Adidas Fun Sensation, много приятен аромат, аз много я харесвам. Предпочитам този вариант пред дезодоранта, защото като че ли аромата го усещам по-добре. Харесва ми. Така, едно парфюмче, тоалетна вода де. Sex in the City 2, това беше в един подаръчен комплект. Две такива, едно розово, едно лилаво. И крем за тяло или душ гел, не съм сигурна. Защо да им се караш? Бъди добър, не им се карай. Но наскоро не съм виждала такива комплекти никъде по магазините, иначе бяха хубави. За разлика от това. Тезори де Ориент имат хубави аромати, ориенталски, не са скъпи, но това мирише отвратително на какво? На нещо гадно зелено. Много неприятно и са... ароматизатор за стая не става за нищо. Почти пълен и го изхвърлям. Това е нещо, което моят приятел ползваше и на него си му харесваше. На мен не. Аромата не ми допада. На него не му правеше впечатление. Но сигурно повече няма да го ползва. Не знам. Така и остава декоративната козметика. Това е един CC крем, който се падна в Pinks преди доста време. Беше моят цвят, но аз нямам навика да се гледам с CC крем, BB крем, с фондиотен или с нещо такова. Просто виждам го, изглежда ми изкуствено, колкото и добре да е разнесено, колкото и да ми казват, че ми стои добре и не личи. Стига да е! Защо? Нали си добричък? Не ми харесва и иначе не е лош. И една гъбичка, с която съм го разнасяла. Едни перли на Golden Rose, които започнаха да миришат странно. Аз и рядко и тях съм ползвала. И изхвърлям. Така, два ружа на Marc Wins International Cosmetics. Те бяха в едно куфърче с козметика. Ружове, лакове, червила, такива работи. Този изобщо не съм го ползвала. Този съм го ползвала, но е към края си и не ми трябва повече. И останалите неща са червила. Моя горчив опит с червилата. Това не знам на каква марка е. Беше приятно. С четчица е вътре. Хубава консистенция, хубав ярък цвят, издръжливо. Но като че ли му е стекал срока на годност. Това за мен е неприятен цвят, но съм го ползвала върху по-матирани, по-сухи червила, за да имат блясък. За това нещо си върши работата. От Avon на Color Trend.
Ето това телесно гадно нещо. Един път може да съм го ползвала. То е подходящо за Хелоуин и за нищо повече. Nude Pink. Аз съм си виновна, аз съм си го избрала. Не ми харесва и никога повече. На Ruby Rose, от тук беше розово, от тук брокатено, щупи се, замири се странно и си отива. И горчивия ми опит с този тип червила. Ето това е от Avon. Развали му се механизма. И ето това от Oriflame, което също, как да го ползвам, ето. Моето разочарование. И така, това беше всичко от мен. Видеото стана дълго, за което се извинявам. Надявам се да съм ви била полезна и до скоро!